Добре дошъл във втората фаза от 90-дневната ми програма. Значи втората фаза изгражда силата. Това е основата. Много хора я пренебрегват, като просто правят напомпващи упражнения, но силата е просто една база. Тя ще ви даде базата и ще ви даде сила, с която може да работите за напред. Работната тежест ще ви е по-голяма. Това е нещо много важно, хората го пренебрегват. Тук ще има доста тежки упражнения, ще работим с по-малко повторения. Няма да се напомпваме толкова, просто ще се стремим да изградим по-голяма сила, с която да работим за бъдеще. Искам да обърна внимание на броя на повторенията. Значи много хора взимат една програма и почват да правят всичко прекалено стриктно. Ако имате 8 повторения и можете да направите още, не спирайте на 8-то повторение, правете до отказ. Това не е математика, това е бодибилдинг. Ако можете да направите повече, правете повече. Друго, което искам да кажа за повторенията е, че в многоставните упражнения, като плек, тяга, в които имаме 5-8 повторения, между 5 и 8 повторения, в първата в серия се стремим да направим 5, във втората се правим 6, в третата 7 и така нататък. Ако имаме 4 серии, в четвъртата правим 8, следователно. И общо взето това е. Да преминем направо към тренировка. Първото упражнение от днешната тренировка е рамен и преси с дъмбели. Това е много основно упражнение за изграждане на мускулна маса в раменния пояс, което сме усвоили от предната фаза. Така че днес няма да показваме толкова правилното изпълнение. Значи почивките между сериите тук са по-дълги, защото упражнението е тежко. 2 минути и половина почиваме между сериите. Правим между 5 и 8 повторения, което означава, че първата серия е най-тежка. В нея работим с най-голяма тежест. Това друго, което искам да кажа, е да работим до отказ. Ако можем да направим повече от 5 повторения първата серия, правиме ги. Правиме всяка една серия до отказ. Така че между 5 и 8 повторения е ориентировъчно. Не е задължително да направите толкова, но е задължително да дигате до отказ. Гледай да си помагаш повече с краката, когато ги дигаш отгоре. Добре. Давай. Сам. Много ги пускаш настрана. Ей, това е. Бутай още. Давай. Давай, дръж стабилно. И дишай отгоре. Добре. Давай. Още може. Още едно само. Добре. Както видяхте, той можеше да направи още повторения, така че не спираме, а продължаваме. Просто в другата серия взимаме по-тежки дъмбели. Хубаво е за тези упражнения, хубаво да имате някой, който да ви помага и да ви пази, за да може да направите още няколко повторения допълнително. Следващото упражнение е така наречения хеликоптер. Това упражнение е за отново натоварва рамото, но предната и страничната глава по-изолирано е. Също така натоварва и трапеца, в зависимост от това как го изпълняваме. Не сме го правили до сега, затова искам да направя някои допълнения, да кажа как се изпълнява упражнението. Просто хващаме штангата, хватът трябва да е по-тесен от ширината на раменете. И плъзгаме щангата нагоре по тялото, като се стремим да я дигнем до главата. Тук лактите водят нагоре. Ако е по-широк хвата, работим повече за средната глава. Ако е по-тесен, работим повече за предната глава на рамото. Готови сме. Значи, почивките между сериите са минута и половина. Изпълняваме 3 серии по 8 повторения. Но това е пак ориентировъчно, ако можем да направим повече, правиме до отказ. Горе издишаме.
Давай. Добре. Окей. Добре. В края може да направим няколко повторения с читинг, но в крайната фаза на упражнението, като вкараме не кръста, защото може да доведе до травма, а коленете. Значи, ако правим читинг, той идва отдолу, идва от коляното, а не от кръста. Следващото упражнение отново за рамо, средната част на рамото. Изпълнявали сме го в предната фаза, така че няма да говорим много за изпълнението. Правиме 3 серии по 8 повторения с една минута почивка между сериите. Тоест сме започваме. Пак правиме до отказ, ако можем да направим повече. Това ще го повтарям всеки път. Добре. Окей. Добре. Екстра. Още може. Продължай. Добре. Добре, да. Видяхме, че пак можем да направим повече от 8, така че следващата серия знаем, че ще дигнем тежестта. Че това ни е леко. Следващото упражнение е Skull Crusher. Това е упражнение за изграждане на основно упражнение за изграждане на маса на вътрешната глава на трицепса, която е по-голямата глава. Това, което трябва да знаем, е, че с крив лот го правиме. Изпълняваме 3 серии по 8 повторения с една минута почивка между сериите. Сега ще ви покажа, ще говорим и за правилното изпълнение, докато той го прави. Готов ли си? Готов си. Значи хващаме тясно. Стараем се щангата в крайната фаза да пада на нивото на челото. Добре, горе издишаме. Добре. Това, което е важно тук, е лактите да са прибрани. Да не ги изкарвате настрани. Добре. Сърни. Добре. Добре. Пускай. Задължително за това упражнение се нуждаете от партньор, който да ви подава щангата и да ви помага на последните повторения, за да може да работиме до отказ. Тъй като тук не е препоръчително да се правят повторения с читинг. Следващото упражнение отново е за трицепс, едно от любимите ми упражнения. Това е разгъване на скрипец. По принцип обичано използвам леко по-изкривена ръкохватка. Не напълно права, защото е много по-удобно и натоварва много повече вътрешната глава на трицепса, която главно прави ръката да изглежда голяма. Това, което искам да допълна тук е, че основното нещо е да държиме лактите прибрани близо до тялото и да не движиме ръката напред и назад, както и настрани. Друго, което ще допълня, е, че трябва да заключваме на всяко едно повторение. В долната фаза на движението заключваме за по-добра контракция и съкращение на трицепса. Правиме 3 серии по 8 повторения с една минута почивка между сериите. И той сме. Готови сме.
Добре. Долу заключваш на всяко повторение. Добре. Разгъваме също догоре. Работиме с максимална амплитуда. Долу задържаш, окей. Издишаме концентричната фаза на упражнение. Долу. Окей. Добре. Добре. Вкарам най-важното е да не движиме ръката настрани, напред-назад, а да е прилепена към тялото. Следващото упражнение вече е за бицепс. Това е едно от основните упражнения за бицепс. Едно от моите любими. За изграждане на върха на бицепса, на вътрешната глава. Това е скотово сгъване с штанга. Това, което искам да кажа, е, че го правя с по-тесен хват. Някои хора го правят с по-широк. При мен по-тесният работи по-добре. Правиме 3 серии по 8 повторения с отново една минута почивка между сериите. Тоест, работиме с пълна амплитуда, което означава, че долу пускаме штангата до края и горе дигаме до края и задържаме за една секунда, на всяко едно повторение. Тоест. Добре. Пак работиме до отказ. 8 е просто ориентировъчна цифра. Добре, пускай додолу, пускай додолу. Добре. Давай, може още. Добре. Пускай додолу, додолу. Аз помагам. Добре. Давай. Давай, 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 давай. Може още. Давай, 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 давай. Добре. Стан. Давай, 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 давай. Давай. Следващото упражнение отново за бицепс, но този път работиме за външната глава на бицепса и за брахиалиса. Значи правиме чуково сгъване с дъмбели. Това, което искам да кажа, че аз го изпълнявам по малко по-различен начин. Когато вдигам тежестите, не вдигам направо, леко изкривявам настрани, в смисъл прибирам тежестта към мене. При мен този вариант работи доста по-добре. В противен случай усещам повече брахиалиса да ми се натоварва, а не до толкова външната глава на бицепса. Правиме 8 повторения, 3 серии по 8 повторения на ръка, което означава, че общо правиме 16 повторения с една минута почивка между сериите. Готови сме. Той още не е освоил моя начин на изпълнение, така че не гарантираме, че изпълнението тук ще е перфектно, но ще се стремим да ви покажем перфектното изпълнение. Ще работим. Добре. Добре. Окей. Малко. Не координирай толкова, по-чисто го прави и вкарай. Добре. Вкарай тежестта още по-навътре към тялото. Изкарай малко лаката. Изкарай малко лаката. А, ей това, ей това. Добре. Не отпускай ръката да виси долу. Свободната ръка. Дръж я стегната. А, така. Добре. Добре. Значи грешката ти беше, че дигаш и дъмбелите прекалено нагоре. Ясно. Целта е да спираш някъде тук. Леко можеш да извърташ тялото. Спираш тук и ръката, която не работи, винаги е готова за работа. Не я отпускаш така. Ясно. Винаги е готова за работа.
Това е. Това беше края на първата тренировка от втората фаза. Ако ви е било тежко, отивайте да почиете, защото втората тренировка ще е още по-тежка.